Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Днес ще си поговорим за най-новото попълнение в каталога на Foodcourt, а именно прекрасните стелки Food Balance. Да, правилно ме чухте, днес няма да си говорим за обувки, а за нещо, което влиза в тях. Да ви разкажа сега малко каква ни е идеята зад предлагането на тези прекрасни продукти тук. Повечето фирми, които предлагаме, все пак са марки за обувки, а не марки за стелки. Повечето марки кецове слагат в обувките тези прекрасни парчета пяна, които ги водят, нали, антибактериални. Ortholite, ти го четеш това и скаш, вау, това е една невероятна стелка. Еми, всъщност това е, може би, едно от най-ефтините неща, които мога да се сложи в обувката, имайки предвид, че до някъде е удобно, като се обуе първоначално, обаче е момента, в който се поноси малко повече и вече става на една баница, която не става за нищо. И тук се включват стелките на Food Balance, където ще взема възможно най-обикновената е така и ще видите, че за разлика от другите, нали, огъва се само където трябва и отзад е изключително стабилна. Вглеждайки се малко повече в нещата, виждаме, че това просто не е една, нали, малко по твърда стелка. Ами самата идея зад Food Balance стелките е, че ви ги правим на място, на момента, можете да дойдете, да си пробвате обувката с стелката направена за вас и да прецените дали ви харесва и на момента да си я вземете. Най-хубавата част е, че ако ги вземете, направим ви ги и си тръгнете с тях, имате 30 дни да разберете дали ви харесват и ако не ви харесват, идвате, давате ни стелката и ние ви връщаме парите. И сега сигурно си казвате, защо път да си взема тази стелка? Защо да не си карам с обикновените, като аз нямам проблем с краката. Еми тук се включва нещо, че това, че в момента нямате проблем с крака, не означава, че това няма ви се отрази някъде по-късно в живота, имайки предвид, че ставни проблеми се развиват бавно и славно, така че живот и здраве, пазете си краката колкото можете, защото имате само два. И нали, хубаво е и двата да си останат до край. Както типично, поглеждаме как е конструирана една обувка, сега ще направим същото за стелките. Всичките, което виждате пред мен, са горе-долу направени по един и същи начин, с изключение на тази прекрасна жълтата, която ще взема и ще да обясня след малко. Започвайки от дъното, имаме ето този прекрасен черен слой, който първо на първо е направен така, че като сложите стелката в обувката, тя да не се хлъзга. Също така, това е слоят, който е терморегулиращ се, с други думи динамичен, който при нагряване успява да се омекоти, за да се оформи едно към едно по вашите крака и след като изтине край, дотам е и вече няма мърдане. След това имаме това бялото, което виждате, един слой Ева пяна. Обаче не е Ева като на повечето меки стелки, които виждате. Тя е сравнително плътна, което означава, че в самата пяна има много по-малко въздух, много по-малко болончета, които да се спукат и ще издържи много повече време. И най-отгоре е текстилът, който ще предпазва пяната от краката ви. Споменах, че има нещо различно в жълтите и то е това, че има един допълнителен слой омекотяване. Както виждате, тук имаме два слоя пяна, един черен и един жълт, където втория слой допринася за много по-голяма мекота в самата стелка. Ако дойдете и ги видите на място, ще разберете колко повече субстанция има в самата стелка. Както и ето тук на самите възглавнички на стъпалото има още допълнително подплата, която се чувства невероятно. Сега малко разяснение за коя стелка за какво е. Червената и синята, която виждаме пред мен, са всъщност една стелка в два различни варианта. Синият е стандартният, а червеният е тесният. Тя ги препоръчваме най-често, имайки предвид, че предлагат по-малко от всичко. И за хора с малко повече нужди от към краката си, се включват черните и жълтите, където и двете имат много повече стабилност от тези двете, така че ако имате проблем с крака и имате нужда от повече опора, това са двете, които бихме ви препоръчали. Имайки предвид, разликата е, че черната е възможно най-минималистичната от всичките стелки, перфектна е за кънки,
стоножки, бутонки, всякакви по-такъв минималистичен тип обувки, докато жълтата е създадена да попива повече енергия и е подходяща за по-маратонки обувки, баскетбол, волейбол. Като цяло всеки спорт, който изисква изключително много скачане и падане с много сила. Повечето от вас най-вероятно се чудат, аз как ще разбера коя стелка е за мен. Хубавото тук е, че се включва и прекрасната апаратура, която имаме в магазина. Можете да дойдете, безплатно ще ви измерим краката, ще ви кажем какво е наред, какво не е наред в тях и какво ви препоръчваме да си вземете като продукти от нас. Накратко, процедурата е изключително лесна. Качвате се, въвеждате си данните, казвате какво ви боли, какво не ви боли, колко и по какъв начин сте активни в ежедневието си. След това ще застанете, ще се изправите, ще гледате напред, ще ви измерим един път краката, след това ще се хванете за машината, ще клекнете леко, ще ви измерим още един път по различен начин и след това лесното е, готови сте, краката са ви сканирани и имате един прекрасен 3D модел на тях, като отстрани пише всичко, което ви е нужно да знаете за стъпалата ви. След това имаме каква стелка ви препоръчва нашата система и накрая имаме снимка на всичко наведнъж. И след като приключим, цялата информация ви се изпраща на имейл, за да може да си я пазите. И евентуално, ако си вземете стелки, да дойдете след 6-12 месеца и да видите дали ви се е подобрило състоянието на краката. Доста от вас може да са изключително скептични. Обаче като човек, който от 7 години вече е с стелки, които са направени по него, от една седмица вече е минал на тези, мога да ви кажа, че се прераждате от всякъде. Аз лично не можех да нося обувки като Стан Смитове, Супер Стари, Джордан единици, Дънкове и така нататък. Просто защото съм с много нисък свод и винаги крака ми след 3 часа тотално умираше. Обаче, след като си направих моите стелки, горе-долу вече мога да си изкарам цяла смяна тук в магазина, без абсолютни ядове, така че не се колебайте, минете набързо, винаги измерването е безплатно. Дори да ви направим стелка и да не ви хареса, няма проблем, не сте нужни да я купувате. Ако я купите, отново може да я върнете до 30 дни. Същото чудващо се отнася и за чорапите, които може да вземете, да ги носите 30 дни и да ги върнете пак без абсолютно никакъв проблем. Ще се радваме да ни посетите в магазина ни в Парк Център София. Това беше всичко от нас за сега. Много се надявам да ви е харесало видеото. Ударете по един палец, цъкнете камбанката, абонирайте се за канала. Не забравяйте да ни последвате в Instagram. Аз бях Жоро и до нови срещи!